Това е възстановка. Какво? Не съм сложил прямо шапката ли? Не може. Кафявото отзад, бе. Кафявото отзад, жълтото отпред. Защо се пусна тя на ръка? Надолу. Драматична народна песен в две гами. Възстановка на исторически момент, случва се в Родопите. Главно действащо лице Жан Боздогана. Много ви моля за драматичност. Какво говорим? Така, ти спирате. Айде се. Там в гората, летен сън, заспал бе Мечо, с хуй навън. Пчела наблизо, там летяла, от цвят на цвят, медет сберяла. Щом зърна Мечовия хуй, навярно мачне да е туй. Но що му сети миризмата, тя жил на Меча по главата. Отолка Мечо изревал. Я пак. Аз бих ти мамката! Ивал! Но ти разбра, че съм заспал. О, Мона! Мона!